YouTube. Мишо голям спортсмен е. Мани бе. Тя ще ходи на будата и че трябва да я помогнем. Но да, вярно. Luka, tu esi percakam tos midlane, трябва да помагаш какво ти да вземаш. Този ако играе с жълт тринкет, бе. Кой? Верно. Я да знам. Що играеш с жълт тринкет? Защото аз съм сапорт. Ико. Мишо, че пак що играеш също. И аз съм Адакери. Ейко, ти да ми те прави по-велик от мене. Не, Е, ама мога да танцувам като пират. аз пак мога да си мятам който е там. Тук имам най-якия спам емоут. Luka между доскрих мое, виж. Не, Неговия си е по-як, разбира се. муш. Фа. Е, си, чекай. Чай, мушка има. Че, отзере. Бекстаб. Ауч. Бекстаб. Аре, тя няма да се спомня. О, сороката. Random Soraka just appeared. Тъй се замисля, че ще са на ред, мая. Някой е сложил просто LCS Ward. Велна бе. Шугам се, аз бях. Ти ли беше сериозно? Надали ще си ти, защото... Да. Не, аз бях тука. Верна се преварда. Ай се толкова. Ай, сте тук. Айде. Чакай. Опа, тук не трябва да се остави соло. Да, малфайт е на мид. Симо, ако искаш ганк или нещо и аз мога да дойда да ти ганкам, тъй че викай. Че, те имат ли джангъл? Да. Пати гадината. То слута му кът стане, може да не умира. И аз Не думай, бе. Думай. Досада. Монка, какво правиш ти? Да я знам, че так ще е. Да форснеш флаш. Но ясно. Момент се. Признавам. Идеята ми беше да я привием, ама и те стана. И то къде е Кейтлина? Абе, не дей пита, бе, може афака са. Ако е тавка, може да е джангъл. Да, бе. Два джангъра. Аз съм играл так на ранкет. Да, особено. Бронз 5 Бронз 4 моето момче. с 0 точки. 0-0. Иначе съм гол 3 в LOS стеч. Той е много спамито и колелце. Той има магията. И да си блъска ръката там. Ето е close range. Да. Събираш ли соло, бе? Сол. Так се го застрелям. Видей, чай да задоре. Трябва да вече мана да се използва нашата. Как те? Бененес. Майка ти гадина. Браво. Браво, бе. То ско прави, бе. Помпата. На помпата. Тази зори така. Какво направи този, бе? Помпа. What the fuck? Това беше тяхно. Сураката също играе. То с моя колко малко демидж прави бат и го гали то тавър. По принцип, пирелията Арли не е силна, ама после ги прави яко. Хе, флаш, бе, работа. Флаш, стои, но и майко. Игнайта, внимай, това беше ли свещения игнайт? Не. Те тук вард ли имат? Да. Имат. Добре. Като пълен го пак. Ще я го гръмя. Как това мисна, бе? Аз го дожнах, тя не ма мисна. Хубаво. Аз съм про. Ти не го дочна, ти не го дочна, ти го джукна. Да, джук си. Джук. Някой от вас играл ли Дота, бе? Аз. Не. Ама Дота 1. Не, двойката. Никой не е хардкор геймер, както Симо. Не. Или искаш да кажеш, че съм дърт, нали? Не. Събързах. Също с кой набор си? Дай Мишо! Да. Шляпния тая, бе. 8-6. Те, му аз трябва да бакна, защото... Ето и аз тъй. Май, дай, Да. скоро.
Кейтлина да се оставим там да си шляпа миньори. Друга работа няма. Здраве! Така. Те запалиха стадиона, бе. Левски, ко беше? Ти ли гаш? Дай си му блъскай! Къде си, бе, гадина? Влажна и хилна, тъй че... Той пък 2 часа ще се зарежда. Ти дриска на душата. О, направо ма учи. Ти ни рекална, бе? Няма, аз за тук няма проблем. Не, Те миньорите не. като умират. Кой би им? Не знам. Да се не рестаме, бе. Въй, ти не Ай, имаш е. проблем. Не, остави. Сакън! Лошо ми е. Добре. Вземам сайт слона. Ей, ти с кой ще помогне? Как бе, даваме 4 ларда безплатно. Евелин, идва. И ако скочиш първа, няма да Защото има бъкет, вече мога да Евелин дори да е стил от форма. те. Да, ако туриш лард тука и тука. И тя е някъде тука така. Айде, скоча. О, добре, някой почва. Соре! Кой влезе в... Не, моят микрофон се бъгва. Не! О, става на 3. Евелин взема, браво. Да си го поема. Айде цъкни ми лампата, Ай, бе. тъпа ли? Ни дръпна ентер. Тъс не знае къде играе. Цък. Шляп. Хората са Евелин. Ти бъде, майка ти мъсна. Аре да! Изяри 2 тавър хита. Малфит идва горе, бегай! О, да. Беги, Зимо! Ако има хубаво, че тя ти помогна, ама. Ще ме убие гадината мръсна. Ах, че не го убих тос. Че са. Back in action. Я не бягай. Откъде се появи той? О, ръги! Пък нямам игнайт, ама. Да. Аз миньон оцелих. Ай, Мишо. бега. Их те с банани, бе. Те с банани. О, и та ще убива. Да знаеш. Аз ще умра. Шугам се. Добре. Шугам се. И та се умира. Ако не, има молот. Браво. Поемай. Много слаг, бе. Слаг overload. Че аз мога почасти, бе. Маха същото, сега ще ти скочи Ларвика. Споко е, човек. Ще да те дращи по гърба. Не ти е много яко. Горе при мен няма никой. Тъй, че да, и трябва да намерим ти дойде. Няма доре. Докато не пуснем, няма доре. Плана е фул. И Малфайт може да е То няма той, никой. защото няма ги никъде. Бегаме я. Се рекала ми нитка вече. Къде са те? Барон. Да, Дракон. Тогава. Да, всъщност дракон може да. е го Малфайта. Он не се взема блуд, сигурно. Не, що Да. Да, той се е забыл. Циганин. Събрави. Докато имаш мисия да го убиеш и да снеш блуд му. Моя го няма нещо отдавна. Тъй по-добре. Удри си там терата. Шляпа е кулата. Да е галя, е така гледам. Що е? Пак биш, бе, некат мине. Беги. Ето го батко. Смонка не си бил така. Често ли е, човек? Аз някакъв смел така. Скачах напред. Другата. Че чукна, бе. Бе, флашна. Добре, бе. То с наше много умира. Да, бе, той съм аз. Ти ли си? Аз мислих, че е Да. покрита. Не. Не. Ох, бака като банан. Банана. Евелин кой е? Евелин, то си ни го знам. То си е някой друг. Някой друг. Той ли е чужден? Аз мислих, че Да. в средата е. Не. Ох, майко. Ма то просто като ми са чарджни Моя веднъж и горе аз... избяга някъде. Его тук, бе. Седи си на кулата. И за колата.
Да си пуснали лута. Еми, няма да лошария тук. Че усещам как този педал пак ще дойде, ама... Да, малко файта. О, фък! Какво направи? Но сме сайленса не ужасно, Аз защото... да зелена светлина да бягаш. Не, аз таковах. Аз казах също от начала. Разбрах. Малко файта, внимавай. Ай, той е. Не. Теретаки са. Не, о, Не е го толкова къртовици. колко уби, бе. То ще дойде пак сега, бе. Бегай. Те пак всеки по един ще има тук помпят. И Разбира. това Най-накрая. А, не, да. Поне ти се бутна накрая. Давай, шляпай колата бързо. Няма ако да Монка шляпа. солове. Или по-скоро един. Шляпата си. Ей, удари! Endgame Fantasy! Сега да знае. Ето така. Ух, мама. Поеме. Опа, тук. Те, браво. Добре. Биджат. Warwick да знаете е тука. Значи може да си пусна шляпата. Ще я дойдем на Пък къде. терета. Между другото, нашия бот се оправим. Тъс обаче не знае си имаме кликна маса. И Warwick отиди пак някъде. Еми в джунглата. Да. Джунгъл. А, хей го е? Моя го няма някакви изобщо. Опа! Тук. Айде. Виждай. То сали тук. То сме не били. Сериозно ли е как ме джукна тос? Та джукна ти го мисля. А, къде ти? Мишо, лантърна бързо. Опитах се. Видях. Кой иска сега да умре ли бе? Убити бе! Аз сериозно ще умра. Не. Убих ли го? Не го взем. Майко. Бой бе! Бързо, моля се, спасете ме. Живи и здраве си. Браво. Живи и здраве всички. Всичко е 4-3 оправи се скоро. Поправих го и ти съм добър бе. Хубаво, че имаш много сапортяра, Кери. Не. Тоест, няма да Кери. Малка. Да, извинявай. Опа, бягай. Да, как да го фана оттам? Утна му. Стая. Ти бягай. Малко надалеч го метна. Не, аз не иска да го фанча, иска да се шутна сега се. Симо да взема да дойде на топ. Няма да е лошо, че почвам да дразни това. Чай сега, остави го той да пушка. Ще да може да му скоча изотзадзе. Чиганка да проработи нещо. Значи, Да. Той избяга нещо. май само на кулата си седи, това е. Защото значи имаме джангъл. И той е веден, какво да прави? Той сложи ward, така. Да. Тук има ward. Как разбра Защо го сложи пред очите ми? He put a wire. How did you know? He just placed it down, no. Тя е Мишо. долу. Мишо. Аз съм без джактър. Монка, мой да миниш. Не трябва. Мишо. Ей, гадинка! Аре, хвани го е човек. Не бе човек. Абе, не Аз баш. съм изотзади да му няма. Е. Ти така му отказваш от живота. Айде, много неща искаш, ама. Оглей се. То от мен. Перфектно. О, перфектен от. Вземай. Вярно ли пак ще дойде? Са напишем чуката. Бре, Warwick е тук, да знаеш си му. Няма никой да ти скочи, освен може би трябва. Ох. Аз ще го взема. То Кейтлина също е тук. Само сораката може да дойде. Да, ето го и трябва да намеря. Аре, ето Да, така. всички са тук. Имаш зелена Значи да бутам колата. Да. Тук е Удари. Утре да боля. А не, Warwick пак го няма. Отзаден ще дойде. Сораката отзаден са. Опа, Уеба. къде си? Аре бе, тос пак ма... Естествено. О, не. Бягай, Мишо. Да дойда ли някак да ти помогна? То Не. едно Ето, на те пет. го оставих. А не, те е Евелина. Долу ще падне кулата. Давай. А те паднала. О, зего. Тя долу падна. Какво правя? Не мога да се разбера. Зего тръндата, струваш се. Строй. Уф. Тя Гак. бей. Мал файт. Да отида да го плясна един път с... Удари го. Ниде, защото аз идвам. Дай да го заболи малко, който ти. Ускала. Той пак е там. Идвам. Още не взема никакъв демидж. Танк, играй го АП, човек. Какво очакваш? Пали го играе? АП го играй, той тапак. Грубичко. Грубичко.
Айде. Лъскай! Оф. The crits. The crits are real. I'm coming. О, перфектно. Браво. Монка, какво направи, че? Нямаше да Какво го взема. направи? Си пълен рек. Въй, гледай ботлен. Мали. Ко става там, бе? Май малко излиза от контрол. И да. Какво стана тук? Аха. Малко ни трябва да путнем, бе. Оп, ни гледам. Охо, тук не направиха. Не. Мишо, като си готов идва тук, че трябва да помощ на лъката. Защото толкова с малко спици, мъже. Пак почна да пръща. Знам. На някакви интервали. Сигурно. Ай сега. Дръпни го е. И Монка, що не го дръпне? Сега ще го дръпнем, бе. Не мога утна, бе. Те само мен бе, бе. Аз заминавам. Сме бегай. Аз нямам никаква мана. Ще да вземем един мана полшен. Джурни сега на водичка. То как умря? Да, време ги бия, Какво ще правим? Чакай, ли ще умираме? Човек, тя са бита, някой ви сте отстрани. Никога правим да умираме. Вие, той ще На нямаш толкова с малко хед. Бе, скачай там, може да ги вземете. Аха. Велика лантърна. Опитвам се. Мането. Марш. Какво стана? Очаквах. Да. Идвам. Тука. Мами. Скоро се, бе. Въка то са. То си ма Undying Rage, бе. Хич не разбрах какво стана. Бе, оне не мре. Човек. Бягай. Не. Ох, на тая въобще ни бия. Човек, какво да направи? Тя виж кой билда първо. И после ми говоря. Тя този билдва лайфстил. Можеш да ултна, ама... Така е. О, Малфайт. Те от той би много. Какво да направи? Виж, ти сам се увери. Да, само гледам отстрани там някакво... Чарж. Мишо. Това е. Мишо, атка, Мишо. О, дарн. Ето са го надахме вече. Убивайте танка, момчета, няма проблем. Сейв ми! Симо да сейва. Спер кавал. Бягай. Я не бягай, бе. Аз го фанах, бе. Айде. Това гейзм бяга. Бе. Че да пушим горе. Аре. Ох, Монката тук използва про-тактики. Кой знаеш? What do you know about pro tactics? Son. Удряй! Къса на кой обича. Айде! Аре, бе. Не! Аз май ще бягам. Аре, бе, аз ще дадам на база. И ти ръка, бе. О, ма те там много е. Ама, сериозно ли е, човек? За кога ръка Горе. на фул хапа? Да се махнеш. Тука. Някой да го фари после. Пич. Ain't nobody have time for this. Пуска да избяга. Има ли Undying Rage? Някой знае? Не, май го Как ти използвам. ще ми скочи така, бе? Я, бе. Това не го цъфнахме преди малко. Олей! Не! Стън. Бягай. Бягай! Ти е битнал. Ще къма! Бягай! Уживай, whatever! Ох, то сме го. Ау, че го миснах. И ти го мисна. Тихо е. Не ме знае. То тури лар там, бе. Тури горе лар, бе. Аз ли да туря? Добре. Тъмо ми сърде. Е тука. И че ни гръмна.
Опа, ета се, тъс. Шапайте. The crits! Добре там. Браво. Тези хитове работи. Чето си играе фулада, ако очакваш. О, мале. Я не го бих Това ма толкова. иска. Това ма иска. Иска да, ама няма да вземе. Аз не те пускам. Фак. Давай, Е, шут. Дай, Грич, бягай. Нямам мана. Как губя? Бой. Ignite. Майк. Давай. Браво! Браво. Ето. О, Warwick има файт. Вилка, Мога да го кликне. за малко излезах между другото, защото не гледам. Момчета, мога да кажа, че точно и тук така е много си. Лука, стреса с тези вардове. Да ме знаят къде съм. Да ме знаят къде. Сигурно по-добре да не учеш от чукото. Там иди. Това шляпа на къде. Нежелателно. Те. Вземам тормел да не ми трябват никакъв демидж. Вилка лампа. Къде? До тебе къде? Аз не гледам там, защото... Аз гледам какво става в тимфайт. И браво. Мишо, имаш ли улт? Не. Имаш Но улт. защо? И аз нямам. Бърках. Браво. Защо? Да. Не можеш да Браво, хванеш, защото те ми са асисти. Предпочитам да го използвам като за бягство. Лаг. И на тебе, бе? Малко ми излаги. Опа, тук има някой. Кейтлин май беше. То много на блайнд го играй. Вилка така. И клик. Опа. Чай са. Илати. Ила ти. И как се почна? Те пачките ме. Аре, идвам. Давай, шляпайте ги сега. Целик, да. Там има миньони, бе. Еми има, аре някой да Мога дори. да го... Аз няма как да го Може да уча. го Аре, правим виж там, къде бе. се. Аре, виж го къде. Разгер. Уф! О, фак! Айде, шляпа. Помогнете! Уф! Го знае. Горе тук ги взема. Уф! То какво да бе? Поста тук е! Трипъл кил! Какво направи то? Избина всичките. Здраве, ще Аз бягам. Бегай. Ще правиш? Добре, трипъл отколкото колата. Този го направи. Гледай на бот коста. Ти кога напуснака, бе? Не знам ме човек. Заставам ги и Току-що. пада. Не, че такива милиони са по-хубави. Половин час трябва да бия милиони тук аз. Соус поне вземаш. То пак е соло. Ще ги флейвам, бе, какво правиш? И пак почна да пръщи. Учи. Вземам Ау! някой. Гати. И беше и крит. Добре. Някой тук. Легайте се. Warwick зад вас. Ето, тук. Али! Моето момче, тук. Помогнете ме! Помогнете ме! Тук съм. Вилка, Помогнете ме! не. Нищо. Може тако с нещо. Урф, аз взех кил накрая. Айде, щапайте там. Браво. Бим ги бе. Ела да ти обадя. Чакай сега. Ох. Фойне го това! Шляпа е да го бура. Аре, пудре, бе! Андай. Споко, Дай е. греч. 1000 човека горе един. Май worth it. Същата работа стана като миналата. Да. Никой не щеше да ми помогне. Forever alone. Всички гонят пак иден. Warwick. Не, бегай чутко. Аз съм нямал мана. Нема от другите двама има. Джота бегайте. Айде, чао. Съм посоки. Аз идвам, спокойно. Чуко и дошла, ма. Правиш работа. О, трябват ми 3 милиона. Що? Съм 8-8. 5-7-23. Good джого. Вилка, пак ли се Кой е Джого, бе? Казах ти да се спреш МК лола, човек. Тото и от MK Lola. Are you know? Rip English. But whatever.
Той не мога да я разбера нищо е. Зерат good jogo for his ban. Are you know? Добре, кой си ще кажеш? Така не са там. Тук какво сте с разчатили, човек се го виждам. Въката тук спами с някакви МК А как лъжи? Яни! Мамицата си. Блъскай! А трябва ми още 1 милион. Блъскай! Градините са отзад нас. Къде си? О, пост, къде идва е? Ама и Лоройк е там. Ето го, Ела. бабека. Сега остави ми 1 милион, Мишо. Ето 1 милион. Ето взимам го. Опа, вижте ми стаца. Айде, лягай си. Вижте ми стаца. 8. Добре. Мисля, че е време те да се отказват, а? Мали. Критовете! Поемай! Вземай ги. Ме там търтама би нищо. Тук имам някакво. Оу, как можа е? Така, Кейтлина е вече официално едно кило на половин хат. Официално ли? Да. Добре. Ела тук. Смърт. Та боли дано. Само едно дърпане. То с кого сега иска да направи? Добре бе. Тъй го. Айде. Давай, танквам, давайте. Ай, какво там кажеш, ще умреш? Кой ще умре бе? Или той ще умре. Кой умира тук? О, мале. Бягай. Къна направиха. Монка фърли лантърн. Добре, няма Лантърн, смисъл какво вече. направя? Аре бе, как можа да ме... Имам ултата и че мога да бягаме спокойно. О, топлен трауцел аз. Ти ли? Аз да. Ти фармиш най-бързо така. Ти кола. Соло събрам аз. Може да не фарме най-бързо, но събира, ама мога да най-бързо там. Ахой. Те. Два часа се опитвам да взема този бул. 15 minutes later. Така може да те уби. Той ще го О, уби. да бе! Аз не си гледам хилта. Търкавел там. Удри. Така. Аз въобще не си гледам хилта. Правя сега, аз не мога да разбера. Ма, тото е... Мъртъл съм. Мъртъл съм. Аааа. Идвам. Това правите. 5 човека бяха. Само- Георгия. Гледам на Правите ли мид. ти геймбек? Ужас. Гледам там на мид двама. Връщам се. Още един от джунглата. Бягам. Още един. И Какво правим? от реката още един. Въктам до една накрая. Бягай. Аз докато дойда... Дайте да ги бием на кулата. О, не бе, пак ли бе? Пак това. Ще хилна. Соня! Зона. Бягай, помощ! Идвам. Няма нищо. Ела ти обаде. Ела тук обади Матис. О, ето го, точка му. Мамо. Аре, още веднъж го слепни. А Undying то пък Rage, Undying Rage. Мали, 4 секунди, имаш три. Ignite Монка. Една секунда ми трябваше да оценя. Поне тази ги обра. Браво. Аз обрах. Айде, вече са там. Фул билд. Да убием ли барона? Да. Добре. Че на този герой никога не съм му събирал до края нищо. Аз там събрах фул билд. Какво правиш ти, бе? Souls. Ами 6-8-31, да. Как чакаш Нямаш да няма много. фул билд вече? Нямаш много асисти, не. Какво правя? Не мога да се разбера просто. И обаче Треш разбива с тези 31 асистенции. Да, бе. Аре, къде заминахте, нали? Барон ще ме направи. Барон ще правим. Добро утро. Добро утро. Те малко... Се усъмнят. Ама, Нека се усъмня, бе. Аз ли танквам? Аз ще танквам. ти танква. Трябваше още не е тук. Ти си най-кораве. Тук съм. Пристига. С епичност. Ма ти
Кам, слагаме я на върха. Слагам. Warwick идва. Да идва бе, няма стоне. Нека идва, бе. О, защо постоянно мене, бе? Добре. Защото сега пак ери, брат. Пускам улта. Secured! Пускам улта. Run! Трябва да се Шляпай. спомня, хайде. Аре, умри. Браво, бе. Смяте. Разкатахме ги. Аре, да, тук само едно момиче. Разпиляхме ги. Просто... Не знам. Аз това стац се опитам да го така си игра, не съм имал с зерата, когато не мога да се оправя стац. Какво е това нещо? Това ми е за първа игра ми се случва да имам 10 дефа с този Тук в герой. момента правим Mind Games, да знаеш. Никой не разбра кой иска да се Погледни ма. Аз съм вълка. Да, бе, браво, бе. Какво Ма си? забуди. Аз съм вълка. Никой няма да разпознае, че всъщност не съм. Добре. И пак почна да пръщи. Ида! О, сам ли съм, бе? Не, аз съм Аре. спокоен. Утихна ли? Никой няма да помогне тук, Roll face on keyboard. Oh fuck. Бегай. Спокойно, нищо няма да направи. Извинете. Смотвай къл. Все пак Сораката го играе Attack Speed Ада, така че нищо не му я кажеш, ти е лайфствол. Къде Кейси на избега? някъде избяга тука. Не ми да бяга. Гониш ма, ето я. Идвам. Да. Лука, продавам ли сайдстона? Не. Улта спусна това. Бягай, браво, бе. Така. Е, тук трябва да ги убиваме. То са близко. пак Ела, ела после. тук да ти обадя. Се разтърчал ти. И сега какво правим? Нищо. И Сега ни е шубема, я. Не, май. Аре, аз да То всички си се разпълнаха, дай да бегаме. Дай да се върнем, че аз малко съм на малко. Лука, А, идвам. Смо, бегай. Така, момчета, дали тук сме ги изравнили по сила? Не се знае. тук съм спокоен. Удари! Ударих го. Където е? Ето го. Утна! О, Не знам какво става тук, брат. И аз. килвам всички, не ме интересува. Само вече съм на много малко кръв. Ох, изравни. Айде, избихме ги. Стой сървак, бе. Много съм сакан. Какво да направим? Момчета, избихме ги. GG. Гад, свърши вече. Толкова. Радайте се. Чакай, дай да взем. Тя па утна. Здраве. Ми ут. Въкта, шляпа. Браво. И ни бим. О, аре, бой! Давай. Браво. Браво. So close. Репорт ботлен, много ясно. Естествено, че флеймът. Какво се очаква? Браво, момчета. Много добра игра.